Друга характерна особеност на града са каналите. Те са доста, на много места могат да се видят. На времето са имали много важна роля, такава транспортна роля. По тях са возили въглища и други такива промишлени суровини. Сега се използват главно за туризъм. Също няколко паунда може да се направи много хубава разходка с тези корабчета. Около 1 час. Други от тях са просто приятни малки ресторанчета или кафенета. А някои от тях са просто къщи. Има семейства, които живеят в такива лодки и се местят от място на място. Имат си даже и куче. Къде са патиците тук? Тази част е пълна с много малки, много уютни ресторанчета. Ето в тази кръчма, например, преди 5-6 години си пил бирата Бил Клинтън. Тук около тези канали са направени такива нови къщи. Това са кооперации с такива апартаменти, които са доста скъпи, между другото. Така, нови са, обаче са в по-такъв. Полицаите тук са рядко се виждат така по улиците. Но когато трябва, изникват. Днес е понеделник, работен ден и тук няма никой. В почивните дни тук е пълно с хора и е много весело, особено като е така слънчево, шумно е, дечурлига. Тези улици и площади в понеделник са идеално чисти. В събота обаче, например, англичаните консумират, забавляват се и изобщо не се притесняват да хвърлят боклуци. Така че тези същите улици са затрупани с боклук. Те знаят, че плащат добри пари, за да се чисти и осигуряват работа на тия, които го правят. Града има много добре уреден градски транспорт. Може да пътуваш навсякъде. Скъпичко е, едно качване струва 1 паунд за възраст. Трудно да се каже нещо определено за англичаните в Бирмингам. Ето един англичани. Ето още англичани. Още англичани. Още един англичанин. Всички те заявяват с гордост, че са бритиш и не без основание. Градът е голям и предлага много работа. Затова в него от години си идвали много хора. От всички краища на света. Могат да се видят всякакви. Индийци, пакистанци, китайци, от Карибите, джамайкани, всякакви. Забравих си дистанционното, иначе ще да ви покажа и бълги. Това насреща е кметството. Този бик или вол, или там каквото е символ на булринга. Най-модерната и нова придобивка на Бирмингам. Откриха го преди по-малко от година на това място и така съчетава новата модерна архитектура с тази стара черква. Това според англичаните е най-големия и най-модерния търговски център в Европа в момента. Наистина е много интересен и модерен като архитектура, много изненадващ като стил. Аз лично не съм голям фен, защото някакси... ми допада много. Обаче не може да се отрече, че е внушително много такова монументално и много интересно. Тия копчета, което е облицовано това цялото чудо.
Това е една статуя на адмирал Нелсън на фона на ротондата. Това е една стара сграда, която е много характерна за Бирмингам. Имаше така гласове да я съборят, но и се размина за сега. Така, вече нямам много време, защото паркинг тикета ми изтича, трябва да бегам, защото глобите тук са доста сериозни. Това беше всъщност Бирмингам.